Какво ще правиш? Скача по-удобно. Ако не можеш с доката... Не, мога на лъжка. Давай. Не мога. Айде, айде. Не. Айде, нека чекай нататък да видиш там по-равно. Не мога. Айде, пускай се. Ама ти ме дръж. Ми ти ако искаш да такова ще се преси с краката, давай. Аз ще фана. Аз ще фана тук, давай. Айде. Айде, давай. Точно така, точно така. Браво! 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 Няма да спираш, бе, давай надолу. Насам, насам зави. Давай, давай. Ще те фана. Давай, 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 че няма четко, сега ще спреш пак.